Защо се разболяваме по време на почивката си? Изключително актуална тема в сезона на отпуските. Обикновено планирате почивките си поне няколко месеца предварително и си представяте как като отидете, ще релаксирате по цял ден, ще си почивате и изобщо няма да се съобразявате с никой, с нищо. Правите си планове за това, кои места ще посетите, с кои хора ще прекарате свободното си време. Броите дните до идването. А какво се получава? Деня, в който тръгвате и всичко започва да се случва наобратно. Резервацията, която сте направили, се оказа, че е проблемна. Разболявате се от сезонен грип или вирус и сте приковани за минимум 3 дена на леко. Ако не е вие, то някой от децата ви ще се разболее и ще трябва да ходите по спешни кабинети, да търсите специалисти, да пускате изследвания и всякакви такива неща, които нямат нищо общо с почивка. Защо се получава така? Много просто. Голяма част от нас просто не могат да почиват. Те са свикнали постоянно да правят нещо. Защото още като деца им е било казвано, че не можеш да седиш с кръстени ръце, да не правиш нищо. Познато ли ви? По този начин се получава и конфликт между умът и душата. Умът ви иска да изпълните списъка, който сте подготвили за така мечтаната почивка с преживявания, които да направите, а душата ви търси начин да ви накара наистина да почивате. И най-лесният начин за това е, когато се разболеете. Тогава лягате и просто нямате друг вариант, освен да си почивате. Елементарно, но как да го избегнем? Как да не се получава този вътрешен конфликт? Това всъщност е основният въпрос и тук бих ви посъветвала да си давате време наистина за активна почивка. Дори когато не сте в планиран отпуск. Веднъж в седмицата е добре да имате време само за вас. Може да е 1 час, веднъж в седмицата, но това време да е само и единствено за вас. Може да се занимавате с любимо ваше хоби, може да излезете на разходка сред природата, но е хубаво да останете насаме и в тишина, за да може да чуете собственото си тяло, за да чуете мислите си. Какво всъщност искате? Към какво всъщност се стремите? И кое ви е важно в момента? Когато сте в хармония със себе си, тогава няма болести, няма конфликти и не се получават подобни неприятни ситуации. Когато активно си давате време само за вас, вие се зареждате и по този начин сте много по-полезни и на хората около вас. А когато отидете на почивка, може да се забавлявате активно и да изпълните всичко, което сте си намислили, без да се притеснявате, че може да се разболеете. Пожелавам ви приятни почивни дни и изпълнени с радост и щастие отпуски.